Храната е оръжие. Когато контролират храната, контролират. Здравейте, приятели на SEO BG! В това видео ще може да чуете едно интервю, което взех със Светла Николова от Сдружение AgroLink относно темата за старите сортове семена и предстоящата директива, която ще се разглежда в Европейската комисия и ги засяга пряко. Това интервю бе подбудено от множеството и коментари, въпроси след разговора, който направихме с Деси Владовска именно за старите сортове семена и тяхното значение. Къде е тази директива, къде точно е записано, че има забрана за отглеждане и разпространение на старите сортове семена. И затова потърсих именно Светла Николова, която е дългогодишен експерт с огромна експертиза през годините, защитник и на семената, човек, който се е борил и който спря заедно със своята организация, разбира се, и с подкрепата на още много други, с мрежата на българските фермери, Фермер БГ, която тогава ние представлявахме. Тя в момента вече не съществува в онзи си вид. Именно тя, заедно с всички нейни съмишленици, спряха одобрението на генно модифицираните сортове на царевица преди толкова години, с протести, с дискусии. Тя в момента продължава да се бори за отмяната на новите тъй наречени генно модифицирани храни, които се опитват да бъдат прокарани. Тя води битката и за забрана на глифозат от българска страна като неправителствена организация и още много инициативи. Казвам ви всичко това, за да разберете, че както ние от Асоциация на българските села, така и Сдружение AgroLink през годините винаги сме заставали за значими каузи, които нямат никакво отношение от някаква политическа конюнктура. За съжаление, през последните години именно най-ключовите и значими въпроси, през които е изправено българското село и българското селско стопанство, всъщност биват яхвани от различни политически интереси, хора в политическите среди и това девалвира до някъде и доверието и отношението към неправителствения сектор, който продължава да се бори именно по тези въпроси. И то именно този сектор, който остана некупен. Защото много от организациите през годините, за съжаление, било то чрез усвояване на европейски средства, било то чрез грантове и така нататък, бяха принудени, грижейки се уж за обществена полза в името на тези каузи, когато има такъв много значим и наболял проблем, да им бъде затваряна устата. И ние сме свидетели на много такива организации, които усвоиха милиони евро през последните 15 години. В такива моменти те да не желаят да застават лице в лице с имената си, с лицата си и да защитават такъв тип каузи, защото това пряко нарушава техните интереси и това, под което са се подписвали години наред. За съжаление, през годините пък браншовите организации, които така са се развили и укрупнили, все повече защитават най-големите корпоративни интереси и все повече де-факто не останаха неправителствен сектор, който да защитава малкото и фамилно фермерство, да не говорим, хората в селата и пряко техните интереси. Така че ние през годините винаги сме заставали за такива каузи. И въпреки политическите ухажвания, които сме имали, никога не сме се подавали на тях.
Също така, преди да започнем да разпространяваме дадена информация, винаги се основаваме на документи, до които имаме достъп, като неправителствена организация, за да имаме обективна експертиза. Още преди 3 години също така написахме за предстоящото отглеждане на скакалци. Тогава, между другото, всички не се смееха, че това е фалшива новина и така нататък, но виждате, че тези неща станаха реалност. И в момента сме изправени именно пред тази реалност. Старите сортове семена да бъдат ограничени до минимум тяхното отглеждане, защото ето го регламента, между другото. Аз съм го принтирала заради всички невярващи. Ще сложим и линк, за да могат да си четат 500-те, над 500 страници, тежък, бюрократичен, брюкселски стил. Между другото и превода има места, където не е точен българския превод, как е правен и кой го е правил, нали, ние това не знаем. И това е регламент на Европейския парламент и на Съвета относно производството и предлагането на пазара на растителен репродуктивен материал в Съюза и следват предложения за изменение на 10 директиви. Тоест информацията за отглеждането и всичко, което ще засегне старите сортове и семена, и посадъчен материал е пръснато в тези директиви. Никъде реално няма записано забранява се да бъдат отглеждани, но регламентите ще бъдат така разписани, че първо те обединяват отглеждането на хибридни сортове, които знаете, че се държат буквално от 5 големи национални компании, семенарски компании световни. И съответно вътре се слагат и отглеждането на такъв тип стари сортове семена. И поставяйки ги под един общ знаменател, си представете как тези малки производители ще трябва да отговарят на тези драконовски критерии и мерки, като това да познават сортови листи, трябва да регистрират всички тези семена да имат имена. Вие тези неща ще ги чуете сега в интервюто, аз няма сега да го преразказвам. Препоръчвам ви да го изгледате до край и да го изслушате. Светла Николова е в чужбина, за това ще може да го изслушате, но то засяга ключови въпроси. Въпросът е къде са подводните камъни в самите регламенти, защо е допуснат хаоса в момента. Да, има повишен интерес към старите сортове, да, има и дори злоупотреби, но къде ги няма. Защо е допуснат този хаос, за да се стигне до тук? Какъв е опита до момента в европейските държави относно старите сортове и защо България до момента през всички тези години не е направила нищо по въпроса и защо Института по Садово, въпреки че трябва да пази тези стари сортове, дори ще чуете, че се моли години наред да му бъде купен един генератор, когато спре тока, за да може семената да не умрат. Ще чуете също така какво ще доведе това реално и на практика, ако този регламент бъде приет в този вид. Това е най-важното, което искам да ви кажа. Също така засягаме в края на разговора и въпроса за това, ако аз имам 200 квадрата, кой би ми забранил да отглеждам стари сортове? Да, вие може да ги отглеждате, но там засягаме именно спецификите от това за семепроизводството на старите сортове, за запазване на този генетичен материал в неговия чист вид и така нататък. Кои са пазителите на семената на тези стари сортове в Европа и защо се наричат именно пазители на семена и защо това право се опитват в момента да им отнемат. Засягаме и въпроса, че само преди 60 години семената са били за всички,
в момента са на определени компании. Имаше и въпроса, между другото, защо това никъде не се говори в медиите. Ами замислете се защо не се говори. Примерно всички аграрни медии, най-големите им рекламодатели са както тези семенарски компании, които ще предлагат хибридни сортове и те ще бъдат най-облагодетелствани от тази директива. И най-големи рекламодатели са им другия отбор с препаратите, където са всъщност и глифозат и всички тежки химии. Така че те никога няма да сложат на фокус на общественото внимание този проблем. За съжаление, нито националната телевизия ще го направи, нито пък и частните, тъй наречени мейнстрим медии, защото от една страна това пак са техните рекламодатели, от друга те застават срещу основния си донор Европейския съюз, който години наред вече ги захранва със средства по медийни траншове, които са за така да се каже, завуалирано разпространение и запознаване на обществото с именно всякакви наредби, политика на Европейския съюз и така нататък и така нататък. Ще ви дам само и спирам до тук и вече ви оставям да се запознаете подробно с видеото. Ще ви дам един пример. Аз между другото съм помолила Борислав да изрови това видео и да направим коментар. Между другото търсим животновъди от старите животновъди, който да застане пред камера, но всички отказват. Замислете се защо отказват. Където тогава идваха от Нидерландия, от Европейския съюз експерти, които обясняваха как малките ферми, които имат 10 животни, 15 животни, ще затворят, че те не отговарят на условията, че тяхното мляко е некачествено, че няма как да бъде направено това, че в цяла Европа всичко е окрупнено и така нататък. Малките ферми, повярвайте ми, се бориха сигурно 10 години да оцелеят, накрая се предадоха, защото никъде в регламентите за тях не беше казано, че те не могат да съществуват. Те нямаха забрана, но и бяха разписани такива регламенти, на които те не можеха да отговорят. И те в един дълъг период от време, въпреки опитите си да съществуват, не успяха. Даваха им пари по-малко, като субсидии и така нататък, грантове, за да може това да се проточи в времето и те да отпадат контролирано. Тоест, не да отпаднат всички едновременно и тогава да има протести и така нататък, а те така по-контролирано, може би даже точна бройка да отпадат, за да може вие в един момент, когато отидете в дадената търговска верига, да си купите мляко, което е опаковано като българско, на него да пише суровина от ЕС, т.е. това, което вие пиете и ядете като мляко, сирене и кашкавал, на 90% от търговските вериги, дори от големите български производители, вече е само опаковано в българска опаковка. Това ще е тема, която ще засегнем в следващи наши предавания и включвания и разговори. И сега ви оставям наистина на този разговор. Знам, че е много модерно да се слуша кратки клипчета. Знам, че е много модерно да имате картинки, да имате много изписвания, булети на екрана, които да ви държат в напрежение. Ние няма да правим това, защото това не е шоу-програма. И ще ви предоставим разговора без съкръщение, в абсолютно така, както е бил записан. И в него има много важни послания, които трябва да чуете, за да разберете защо сме изправени под опасността да не можем да отглеждаме старите сортове семена, какво трябва да направим, защото ние дори тук в този разговор засягаме и това, че не е въпроса за конфронтация, а е въпроса да има право и този, който иска да гледа хибридни сортове, да прави, да извършва конвенционално земеделие, да го прави, но тези, които искат да отглеждат старите сортове, да ги разпространяват по един наистина професионален начин, и тези, които искат да ги купуват и отглеждат такива плодове, и тези, които искат да ядат чиста храна от тези стари сортове, да могат да го правят. Това е. Борим се за свободата на старите сортове. Приятно гледане и слушане ви пожелавам.
Здравей, Светла. Позволявам се да ти говоря на ти, защото се познаваме от много дълго време. Както казах и днес в анонса за това интервю, заедно преминахме преди повече вече от 16 години през това да се борим вие, други организации, Асоциация на българските села и тогавашната мрежа на българските фермери, Фермер БГ, която вече не съществува в онзи вид, именно за забраната на ГМО в България и това да могат да се продават ГМО сортове царевица. Именно тогава излязоха и хората на улицата, имаше много така силен обществен натиск. След това ти продължи борбата, както за отглеждането на чиста храна, за чиста и здрава почва, забрана на глифозат. Последната ти голяма борба, която поде с още много организации в България и Европа, и отново ние застанахме за тази инициатива за забрана на генните технологии до тогава, докато няма доказателства, че те не вредят и няма да нанесат много повече, няма да навредят много повече, отколкото да допринесат за нещо полезно. Защо правя цялото това встъпление? За да разберат нашите читатели и слушатели всъщност, че ти си човек, който от много години е в този сектор, в тази борба, познаваш много обстойно регламентите, които в годините се гласуват и правят примката най-вече за малките семейни ферми, биопроизводителите, все по-силна и здрава. Също така имаш и много добра комуникация с мрежа от подобни организации в Европа. Така че темата за семената, която стои на дневен ред, с теб ще я разгледаме от гледна точка на факти, на предложения, които ще се разглеждат в Европейската комисия, за което ти сега ще ни разгледаш, защото слагайки интервюто и разговора, който по-точно проведохме с Деси Влауска, новината днес в село БГ, това, което ти ни изпрати, много хора казаха, ама къде са тези документи? Ама ние ги прочетохме, там всичко изглежда много благоразумно. Така че нека да започнем от начало. Кога всъщност започва битката за семената и защо всъщност тя започва да се води от вас и от хора в цяла Европа? Да, и аз малко да започна, както ти, с предисторията. Първо благодаря и за възможността повече хора да чуят за този проблем, защото в разговорите с политиците от няколко месеца стигам до задън на улица. Те нямат време, те са в предизборна кампания, те са на други по-интересни неща, но или за тях важни, но семената не са просто нещо си. Те са основата на живот. И който контролира храната, той контролира хората. Който контролира семената, той контролира живота на земята. Това го е казала Вандана Шива. И аз, тъй като лично я познавам, си позволявам да я цитирам и да започна с това, че не е просто нещо си свързано там с земеделие, някъде на село. И че това е наистина изключително важно за живота на всички хора. Специално за този регламент, а и за нашата съвместна работа с вас наистина отдавна. Спомням си, че не помогнахте изключително много в Велико Търново преди години, когато започна
кампанията ни, борбата с ГМО, след това продължи с сегашните действия и да отстигнем до защо говорим в момента за семена. Това е предложение на Европейската комисия от 6 юли миналата година за нов регламент, който е за растителния репродуктивен материал. Това е регламент за предлагане на пазари, производство на семена и друг растителен репродуктивен материал. Под този репродуктивен материал се разбира всичко, което не е семена, но е също за възпроизводство на растения, като например овошките на дървета или глубините на картофите. Тоест е наречения посадъчен материал. Ами да, на български е този термин, но днес, когато писах становища и документи, ни казаха да не се отклонявам от това, което българите са, или който е превеждал регламента на български, да използвам същите термини. За мен това не звучат много добре, този растителен репродуктивен материал. Това е буквален превод. По-нататък също има един друг проблем с превода на български, но той е така публикуван в сайта на Европейската комисия, че се говори за семена за съхранение. Аз в моите материали го превеждам като семена за опазване. Защото съхранение може да го съхраняваш в някой склад, нали? Поне я така го разбирам. Докато опазване означава да опазим старите сортове от изчезване, от загубване. Смяташ ли, че този превод е направен поради непознаване на българската... Или това е... Да, поради непознаване. Това е или преводач, нали, не смея да кажа, че някой изкуствен интелект, защото и това е възможно. Но някой преводач, който не разбира от земеделие и термините, които са наложени в България, нали, в учебници и дори сегашната терминология в законите. Какво притеснява вас като сдружение и всички останали 139 организации в този регламент? Ти каза, че много от експертите, които са го гледали, казват, че изглежда много така добронамерен, опътващ, подреждаш всичко. Къде са подводните камъни обаче? Така, до сега и в момента продължават да действат в сила 10-те директиви на Европейския съюз, които бяха създадени през 60-те години на миналия век. Те обаче са причина за загубата на растителните видове, на агробиоразнообразието през последните десетилетия, защото насърчават сортове с много висока степен на генетично еднаквяване. Какво значи това? В магазина ние виждаме два вида ябълки, зелени и червени. Оставам на страна, че не са български. И също тези директиви наложиха високи регулаторни законови разходи и бариери за навлизане на пазара на малки регионални производители на семена. Всички го виждам. Влязоха супермаркети, вериги, които ни предлагат чужди растения, чужда храна и българската изчезна. Българските плодове, българското грозде, българските зеленчуци. Светла, както и семената, българските се заместиха и българските семена, да. Точно вчера ми разказаха за един случай в Плевенско, където от Института по лозарство в Плевен налагат се опитали, но не са успели, на един производител, който има стари сортове лозя и искал да добави нови
Но те от института в Плевен му предлагат само френски сортове, не му предлагат български сортове. Същото и в института по овощарство. В Пловдив, института по земеделие, който се занимава с овошки, също в Кюстендил, те ще ви предложат предимно чужди сортове. Както и зеленчуците, които всъщност вече се отглеждат в оранжериите, това не са в голям процент от случаите не са български сортове. Така ли? Точно така, да. Те не са български сортове, но пред последните, да го кажем, 2-3 години има сериозен интерес от хората да правят обратна миграция от града към селото. Или пенсионери, познавам и много млади хора, които избягаха от града и се заселиха и искат на градинките, малки или големи, те не са много големи, да отглеждат български сортове. Има много групи за традиционни български сортове. Има фестивал на семената, който вече 13-14 години прави такъв независим фестивал на семената. И хората там предлагат без пари, доброволно обменят семена. Той изцяло се организира доброволно, нали? Добре е това също да го кажем, че е изцяло доброволна инициатива, не е на някоя организация. Изцяло доброволно, дори организацията, която го прави, тя дори не е регистрирана като организация. Това е на свободни такива хора, които искат да направят този обмен. Но с увеличаването на желанието на хората да отглеждат такива растения с стари сортове, има нужда от малко по-голям професионализъм, да не кажа от истински професионализъм в отглеждането на семена. Семепроизводството не е съвсем проста работа, не е само да го хвърляш семето. Да, и така става за съвсем малките градинари, но има производители, които биха искали да предложат стари сортове и интересът се увеличава. Тогава се появява нуждата от професионални производители, които да отглеждат само семена, да произвеждат семена, стари сортове и да ги предлагат на тези, които пък вече искат да отглеждат крайната продукция за крайния потребител. Семепроизводството и крайното производство би било добре от персонална гледна точка да бъдат отделени. Защото има специфики и не само това, доста култури се опрашват, ако се отглеждат. Малките градинари няма да се притеснят, ако се опрашат доматите. Примерно домата е растението, което е така доста податливо на опрашване. Трябва да има изолация, трябва да има специални мерки, за да не се опрашват тези растения. И тогава се появява нуждата от такива земеделски производители, които се занимават малко по-професионално с отглеждането на семена. Има такава въпиюща нужда. И тук ще разкажа и това, че ние сме единствената страна в Европейския съюз, която не е развила във все още действащите директиви, които дават възможност за национални закони, мрежа от организации или хора, които да се занимават с опазването на старите сортове. Те се наричат пазители на семената. Защото ние нямаме нищо, което законово да определи техните права. Какво се случи през тези години, докато ние спяхме в другите страни? В Австрия, например, има един много голям център, подкрепен от правителството, частично също подкрепен от бизнеса, една верига супермаркети. За това те да създадат генна банка от неправителствена организация, извън Националната генна банка от институт, и
тази генна банка не е замразена, а тя е действаща, работеща. В този център има градини, организират се фестивали, организират се обучения за малки, големи и по този начин всички в Австрия знаят коя е тази организация, могат да отидат, могат да разпознават техните семена и дори се продават в малки магазини продуктите от тези семена, които са обозначени, че са стари семена. Продават се на фермерски пазари, но ясно е определено, че това са стари сортове. Те имат стотици ябълки, най-различни сортове. При нас това е оставено на самотек. Запознах се наскоро с едни младежи в Троянско, които събират, ходят по полетата, по изоставени градини, събират ябълки. Първо се опитват да ги определят какъв сорт са и искат да развиват като нещо малко, защото те са професионалисти. Един е агроном, а другия е биолог и искат да развият един малък бизнес за възстановяване на старите сортове ябълки и круши, които са за този район много популярни. Как да го развият с този нов регламент, който точно това отрязва? Той забранява да се продават стари сортове. И по какъв начин? Отговарям на въпроса тези, които питат, ама в кой член пише, че забранява? Няма такъв конкретен член. Те са разпръснати и е написано по начин, който трябва само професионалист да разчете забраната. В какво се състои на практика забраната? Всеки производител в България и от тук насетне и за цяла Европа, според новия регламент, който иска да отглежда стари семена, трябва да се лисне в сортовата листа на дадената страна. Това означава заплащане на високи суми, защото за всеки един сорт, за всеки един вид култура, той трябва да заплаща такса. Представете си един производител, аз познавам лично, защото си купувам семена от него, който има 30 вида домати, сигурно са и повече, 15 вида пипер, пътладжани, най-различни, боб, тиквички, тикви, всякакви. Той не може да се позволи да плати тази огромна сума, защото за всеки един вид, за всеки един сорт, той трябва да я впише. После, това е единия проблем, но втория, още по-невъзможен, е, че за да се впише в сортовата листа, която е към Агенцията за сортоизпитване, той трябва да докаже, че отговаря на изискванията за хомогенност и различимост на този посадъчен материал, който той ще впише в сортовата листа. Но това е абсурдно. Това априори е дървено желязо. Не може един стар сорт, който е хетерогенен, не знам дали слушателите и читателите ще разберат, хомогенен означава той да е еднакъв. Представете си едно поле с пшеница. Цялото поле е равно, всички класове са равни, зърната трябва да са еднакъв брой, за да може комбайна след това, като мине, да ги прибере, без да се мъче един клас по-високо, друг клас по-ниско. Тоест хибридния сорт. Хибридни, точно така, хибридния. Старите сортове не са хибридни. Те не са създадени да бъдат еднакви. Те са расли в определени условия, адаптирали са се, приспособили са се към дадените условия, но тъй като самите условия се променят с времето, една година е по-сушава, другата е по-влажна, веднъж е по-топло, веднъж по-студено и
те са се пригодили така, че да могат да бъдат издръжливи на различните въздействия. Петко Ангелов от Рабово, който глежда Лимет, ми е разказвал, една лятна много силна буря в съседно поле, което е с конвенционална пшеница. Пшеницата поляга цяла седмица и едва след седмица се възстановява. Докато Лимет е още на сутринта, на следващия ден след бурята, той е прав. Той не се влияе от това. Да, добивът ме е по-нисък, но пък не изисква нито пестициди, нито химикали, защото самото растение, което хилядолетие еволюционно се е пригодило от диворастящото растение, защото дивия Лимет, след това постепенно хората се го култивирали, за да стане растение за храна. Това при хибридите не се случва. Те нарочно се правят да бъдат еднакви, заради механизацията, заради това да бъдат включени и да бъдат разпознаваеми в сортовата листа и всички хибриди се нуждаят от химикали. Светле, това, което ти ми разказа в момента, ако трябва да го синтезирам и споделя аз какво съм разбрала, като един слушател и човек пък, който има двор на село и отглежда нехибридни семена. Първо, това, което разбрах аз, е, че всъщност вие останалите организации не се борите да няма регламент. Напротив, вие искате да има такъв, но той да бъде съобразен с спецификите на старите сортове и хората, които ги отглеждат, да бъдат подпомогнати, разбира се, чрез тези регламенти, да има правила, но да бъде съобразено с спецификата на тази дейност, която всъщност се различава от създаването и отглеждането и разпространението на едни хибридни сортове. Първо това, правилно ли съм разбрала? Точно така, да. И ще кажа как е в другите страни, защото те са развили много сериозна организация, подкрепена и от техните правителства с законови мерки. Разбира се, инициативата е била отдолу нагоре, нали? Самите производители са поискали такава законова защита. Те не се вписват, те не плащат, тези производители, пазители на старите сортове, те не заплащат и не се вписват в националните сортови листи. Не са задължени да отговарят на тези изисквания, защото автоматично отпада, защото техният посевен материал е хетерогенен. Но имат задълженията, нали, това е правата им, които са защитени с закони. Същите закони им дават задължението да отглеждат ограничено количество семена. Примерно за всяко едно растение са различни количествата. Нали, семената на доматите са мънички, тежат по-малко, отколкото семената, примерно, на боба. И за всяка култура има различна граница за максимума, който те могат. Но тази граница е достатъчна, за да може да се издържа един семепроизводител и да предлага семена на пазара. Той е легален. На него му е позволено. Могат да се видят на пазарите в Германия, Франция, Австрия и други. Докато в България сега е забранено и ще бъде забранено. Всичките тези 140 организации протестират против регламента, но има други, които в определени точки, но има и други, които казват, че този регламент въобще не трябва да съществува в този вид и да се направи, да се разделят
регламентите за хибриди и регламентите за директните сортове, старите сортове. Защото те са коренно различни. Като принципи, като начини на отглеждане, като всичко, което е свързано от самото семе, производството и продажбите. Коренно различно и не бива да се смесват. Но правата трябва да бъдат защитени на малките. И днес ми писаха от една немска организация, те сравняват така. На една пешеходна пътека пешеходецът има право да мине и след това минава големия камион. Те сравняват семепроизводителите с пешеходците и камионите, мултинационалните компании, които са 4 в Европа и държат контрола върху производството на семена, пазара и цялата хранителна верига. И ако тези последни права, които са останали на малките производители, бъдат премазани от големите камиони, тогава за какви права говорим? За какви човешки права? Освен това, този регламент нарушава член 19 от Декларацията на ООН за правата на малките земеделски производители и хората, работещи в селските райони, и член 9 от Международния договор за растителните генетични ресурси за прехрана и земеделие. И Европейския съюз е подписал този международен договор. И с този регламент той реално го пренебрегва и не спазва. Той не се съобразява с всички международни договори, които е подписал. От това, което и ти ми каза и допълнително се обоснова, става ясно, че в опита си Европейската комисия да регламентира и уж да го направи уж да се погрижи за него, тя индиректно ограничава именно най-малките и тези, които събират, разпространяват местните сортове. Не е индиректно, директно го казва. Самия факт, че тя ги смесва в един регламент, първо, нека пак да повторим, регламента е задължителен и не може нито една страна да прави национални законодателства. Това е нарушение на суверенитета на дадена страна. Докато директивите дават възможност за собствени допълнителни закони, спазвайки директивата, да прилага. Така както другите страни до сега са направили закони за опазване на семената и за агробиоразнообразието. Но това смесване на тези коренно различни принципи за производството на семена и на храна в един регламент, който е задължителен, е силно притеснително. То всъщност е ясно. Защото през последните 3 години няма директиви, има само регламенти. Така както се случи с ГМО. И стават задължително. И става абсолютно задължително. Да, става абсолютно задължително. А смяташ ли, че това е, така да се каже, и подготовката на пътя на на новото ГМО? Да, самия факт, че те се внесоха по едно и също време, едновременно, закона за новите, това е регламента за новите ГМО и този проект за регламент за семената, по едно и също време, едновременно. Пришпориха за ГМО по-бързо, а за семената се случиха малко по-бавно нещата, но и в двата регламента нещата опряха до Съвет на Европейския съюз. Това са министрите на отделните страни. Тоест парламента категорично показа, че следва нечия воля, нали? Че Европейската комисия също следва нечия друга воля, а не на европейските граждани. Сега ми е много интересно, 160-170 хиляди граждани са подписали тази петиция. Само от България ние сме подписали 35 хиляди. Ще се вслушат ли министрите и българския министър
толкова много хора, които искат опазването на семената, тяхната воля ще бъде ли чута? Имат ли права? Вие имали ли сте разговори като организация с Министерството на земеделието? Предлагали ли сте да бъде създадена подобна наредба, така както е по примера на другите европейски държави, където се вижда, че този процес е подпомаган и се извършва съвместно с държавата? Да, той е регулиран, но според спецификите на тези дейности. Първо, и търсили ли сте Министерството за тяхната позиция по това, което предстои? Да, търсили сме преди години. Дори идва една австрийска колежка, която искаше да ни помогнем да помогне да разработим подобно на тяхното законодателство. Тогава не ни разбраха. Имахме добър контакт с една жена. Те не знаеха кой може да отговаря за това, защото няма такъв човек в Министерството. Ето сега аз от няколко месеца се опитвам да разбера кой отговаря в Министерството за този регламент, защото позицията, която е написало като чернова Министерството и ще бъде представена в понеделник на 9 декември, е написана от човек, който не е прочел регламента. Тя е на половин страничка. Какво пише в него? Само момент да погледна. То е... Република България приветства усилията за осъществяване на напредък в работата по регламента за растителния и репродуктивен материал и ще бъде еднакво приложим във всички държави членки и така ще се постави ясна правна рамка, както за операторите, така и за администрациите. Република България индиректно подкрепят дерогацията, с която ще се позволи пускането на пазара на растителен репродуктивен материал от сортове овощни видове лози, които все още не са регистрирани. Значи тези старите сортове, които не са регистрирани, сега ще бъдат регистрирани и България подкрепя това. Тъй като ето това е. Стига да няма риск от недостатъчна идентичност и качество на предлагане на пазара растителен репродуктивен материал и да бъде надлежно етикетиран. Не може. Има сортове, които са загубили имената си. Някой ги е нарекал така, защото нека да кажем и това, да го припомним, до преди 60 години нямаше собственост на семена. Никой не е бил собственик на семена. Семената са били собственост на всички хора. Те не са били собственост, те са свободни. Като птиците. Те са свободни. Да, може би птиците ще ги уловят и ще ги вкарат в някакъв регламент, но семената до преди по-малко от 100 години са били свободни. Те са принадлежност на целия свят, на цялото човечество, а не на една фирма и не на един човек. А в момента вървим към това семената да ги притежават определени корпорации. Точно така, да. Те с много усилено темпо вървят към целта си. И това, което силно ме притесни неотдавна, когато разбрах, че Българската национална генна банка, която е всъщност един хладилник, това е в Института по растителен генетичен ресурс, Института по растителни генетични ресурси в Садово. Те имат и генната банка, те я стопанисват, но това е един хладилник. И те с гордост казаха, че са предоставили част от генната банка, от колекцията на генната банка в Свалбард. Това е Шпицберген остров, Норвегия.
И тази генна банка, най-големия акционер и притежател е Бил Гейт. Следващия е държавата на Съединените американски щати и следват още 12-13 страни. България не е там. Тоест, ние собственоръчно сме предоставили нашето най-голямо съкровище, така да се каже. Точно така. А същевременно института се оплака, че нямат 30 000 лева, за да си купят агрегат, защото утре като спре тока, хладилникът изгатва. И растенията умират. Семената умират. Те през толкова години не са успели и оплакаха се, че нито един министър не им е помогнал да си купа такъв агрегат. Ами в този факт всъщност се крие отговора на това каква е ангажираността и позицията на Министерството през всички тези години, включително и сега. Да, точно така. Да. Точно така. И нашия опит, когато преди години искахме да направим, защото аз съм събрала законодателството от няколко страни в Европа и идеята беше да приложиме отделни елементи, да ги адаптираме, приспособим към българските условия и да направим такива възможности за малките производители легално да продават и да се размножават. Защото в другите страни, специално в Австрия, това е голям учебен център, освен генна банка, стопанисвана от неправителствена организация. Това е голям учебен център, който обучава производителите как да отглеждат старите сортове, обучават деца, правят се събития, заедно отглеждат, заедно работят в градините. Една голяма образователна програма от малки до големи и има цяла мрежа в цяла Австрия. По същия начин е в Швейцария, Германия, Франция. И хората, които искат в градините си или за производство, знаят откъде могат да се снабдят с такива. Има библиотеки, те ги наричат, където могат да се купят тези семена и тези, които не са определени като сортове, но са намерени от някои хора, им се дават нови имена. Докато тук и на никого не принадлежат конкретна организация или фирма или човек. Те принадлежат на всички. Да, и момента, когато у нас това е оставено в едно хаотично състояние, дава възможност в определен момент, като този ключов, министерство, служба, държавен служител, експерт и така нататък, да се обоснове, че всъщност е нужна законодателна инициатива, тъй като има недобросъвестни търговци, производители, които не знаят как да отглеждат семената, не се случват нещата по правилния начин, но всъщност тук е пропуснато точно този момент, в който държавата, заедно с неправителствения сектор, заедно с хората, които желаят да отглеждат по този начин семената, могат да се обучават за това, за да бъде сведен до минимум риска, когато си купиш такива семена, да не останеш разочарован и да отидеш след това да избереш хибридния такъв. Да, точно така. Точно така. И нека да си припомним как са успявали дори поколенията преди нас. Аз съм по-възрастна, но нашите дядовци, как са успявали да ги съхранят и
да опазя цялото това разнообразие, а сега, когато има толкова научни институти, 42 в България и така нататък, това нещо да бъде закрито и научните институти и хората, които работят там, професори, доценти, асистенти, всъщност са се превърнали в дилъри на чужди компании. Те и защитават, не за български. Да, те и защитават чуждите сортове, защитават, дори открито заявяват, че хибридните сортове, нали, са много по-добрата възможност. И тук може би е редно да кажем, че тази борба за този регламент всъщност не е за да има противопоставяне с корпоративно ориентираните земеделци, които така или иначе се отглеждат хибридните сортове, техните стопанства функционират, както ти каза, на съвсем друг принцип. А тук става въпрос просто тези два абсолютно различни начини на производство, начини на мислене, начин на концепция, как се прави земеделие. Ако щеш, начин на светоглед, на философия, която изповядва дадения фермер, трябва да бъдат разделени и да се уважава правото на избор, дали ти ще се развиваш като един корпоративен земеделец, който ще отглежда еднаквите ябълки, домати, зеле и така нататък, и правото на потребителя да отиде да си купи от него на определена цена, така и правото на малкия фермер, който вярва в опазването на земята, в биоразнообразието, в това да произвежда старите сортове, да ги пази, както ти каза, не е случайно да бъде пазител на тези семена, и на потребителите, които пък искат също да отглеждат такъв тип култури, или пък да си купят такива плодове и зеленчуци, които нямат еднакъв вид, не са толкова перфектни, но пазят онзи вкус на отминалите времена, и вярвам, че нашите зрители все още намират начин да го усетят, да го вкусят и да могат да направят разликата, защото май вървим към там след едно десетилетие той вече да бъде или изгубен, или да стане прекалено скъп само за този, който може да си го позволи. Аз направих една прогноза и ти предлагам да вървим към финал на този разговор в разговора с Деси Владовска, че в един момент, когато хората осъзнаят в какъв капан са ги вкарали и какво са им дали, че са ги лишили от правото на този избор, каква храна да ядат, ще започнат да търсят истинската храна, но тези, които ще я произвеждат, ще са много малко, тези, които са и останали, които са издържали на това нещо, и тази храна ще бъде неимоверно скъпа. Дори смятам, аз така се шегувах с нея, че ще се провеждат търгове за тази храна, за да могат хората да вкусат. Този регламент всъщност няма да позволи да се продава. Той това цели. Забранено е да се продава. Да, може някой човек, нали, нелегално да иска да се я купи, но... Той ще развиваме нелегалните пазари. Ще се развиват нелегалните пазари. Да, но това също ще бъде невъзможно, защото ако те са толкова малко, ето сега, както аз имам едни ябълки и онен ден имах гости и ги почерпих с тези ябълки и те ми казаха, ама искаме такива, откъде си ги купи? Викаме, те не се продават в супермаркета, нито пък по пазарите в София. Взимала съм ги директно от производител, който си опазил стари сортове. Те директно разпознаха огромната разлика и само това да кажа. То не е само вкуса. Да, вкуса е, който хората веднага различават, защото този човек, който има отношение към храната, каза, тази ябълка ме изпълва, нали, и с аромата си
нали, през носа, вкуса през устата и след това като влезе в тялото. Но това е така, защото старите сортове имат много висока хранителна плътност. И тази плътност, тези хранителни вещества не могат да се определят единствено само с някакви уреди. Да, има и такива, но тази цялостност и това насищане с хранителни вещества се отразява върху такива показатели, индикатори, като вкус, който човека веднага разпознава и различава. Тези хибриди са направени не за вкус. Няма нито един хибрид, който да е специално създаван и разработван, за да има вкус. Те са направени за по-високи добиви, евентуално да бъдат устойчиви на някой препарат, с който се пръскат, на някоя болест. Но те не могат да бъдат постигнати никакви вкусови качества, т.е. хранителните вещества, а те са свързани. Вкуса е само индикатор, че какво получаваме като вещества реално. Точно така е. И ти направи моята прогноза още по-мрачна, че въобще не се знае дали ще можем да намираме те забраняват. Те забраняват продажбата, забраняват дори обмяната, защото в момента в Европа съществуват мрежи. В България си опитваме, има аз съм събрала доста групи за стари сортове, традиционни сортове, къде е по-професионално, къде не е толкова, но интересът е голям. Т.е. има такива групи, които искат да се обменят. Този регламент забранява мрежите, забранява обмена. Само между двама хора, евентуално, от този двор на този двор може да се даде. Но не и такива мрежи да се създават и да се обменят. И тук един последен въпрос, защото имаше и такива коментари, когато сложих това, което ти ни изпрати като и призив за подписване на подписката. Кой може да ми ограничи с моите 200 квадрата, какво аз ще гледам в моя двор? Можем ли да кажем, че хората, които сами отглеждат храната си в своя двор на село, ако един такъв регламент се приеме, те могат да станат пазители на тези семена повсеместно в своите дворове, ако искат да ядат тази плътна и високоенергийна храна? Да, те могат, но тук стигаме до въпроса откъде ще се вземат семената. Защото наистина е важно на тези 200 квадрата те ще отглеждат могат да се отглеждат и 30 култури по 1-2 корена. 200 квадрата са доста голяма площ за и достатъчна площ за изхранване на едно 3-4 членно семейство. Ти каза, че не е толкова... Да, ти каза, че не е толкова лесно да се събират семената. Но не е толкова лесно. Те ще купят докато е възможно. След това откъде ще купят? Те си мислят, че могат да си ги възпроизвеждат сами. Могат ли? Има ли? Могат да се ги възпроизвеждат, но много от културите се опрашват едни с други. Както разбираемо е лютата чушка и сладкия пипер. Сладкия пипер, ако е до лютата чушка, ще стане лютив. Нали така? Да, точно така, да. Да, също доматите. Ако засадите един домат гигант, голям домат, биволско сърце или друг голям, до някой дребен, някой от тези черита, няма да стане гигант. Ще бъде по-малък. Единствено най-устойчивите са черитата, на тях най-малко им влияят. Аз имам до 15 ноември черета в градината, но другите не. И другите трябва да се опазят. И това един малък градинар няма да може да издържи дълго време сам да се поддържа. Все някоя година ще му потрябва
да поиска, нали? Да Освен обнови ако семената. не решим, че не трябва да има никакви желания. Тоест, идва един момент, който трябва той да обнови семената, така както и фермерите конвенционалните, нали, си купуват хибридни семена. Идва един момент, който трябва да обнови семената и пак са му нужни тези малки професионалисти, с които започнахме, които ние да ги подкрепяме, да са пазители на семена. Тази дума, това словосъчетание много ми хареса. Те да бъдат пазители на семена, те да отглеждат тези семена и ние да можем оттам да сме сигурни, че си купуваме тези стари сортове, обновяваме там, където ти каза, че имаме нужда, нали, от това, че не можем да се справяме. Не само това е една градина, примерно нещо се е случило през годината, реколтата му не е станала, имала бюра да. Или нещо друго. Откъде той ще се снабди, след като е забранено да се продават? И знаеш ли, аз наблюдавам последните години пък, че има фермери, малки стопани, които вече имат около 4-5 декара, примерно както Деси Владовска, които те в своята стратегия са залегнали да отглеждат именно стари сортове. В градините си предлагат малко по-скъпа продукция на пазара, но те имат клиенти, които ги търсят и те знаят, че купуват такъв тип продукция и те вече наистина не са един или двама и всъщност тези производители също се нуждаят от семепроизводство на тези, да се поддържат тези семена. Така ли? Разбира се. И само да допълня и това, да не го изпуснем, големият проблем, който още един проблем в този проект за регламент е, че преди 3 години в регламента за биологично земеделие беше направено допълнение, което разреши в биологичното земеделие да се използват хетерогенни семена, т.е. стари сортове, не хибриди. И това беше много годишно искане на биологичните земеделци и те го включиха. Но с този регламент изрично има член 81, който ще извади от регламента за биологичното производство, но е съвсем нов регламент, промяна в биологичното производство, да извади член 81 за правилата за хетерогенен материал. Тоест, те отново трябва да използват хибриди. А пък за биодинамичното да не говорим. В биодинамичното земеделие там се използват предимно или въобще някои изцяло само стари сортове, не хибридни, директни сортове. Тоест биодинамичното ще бъде заличено. В България са малко производителите, но в Европа те се продават и в супермаркети, т.е. не са толкова малки производители. И ще бъде унищожен целият биологичен сектор. Вървим към финала на този разговор. Аз ще те помоля, тъй като многократно ме попитаха къде е наредбата, ти каза, че нали, трябва наистина да човек да години наред да е боравил с чиновническия брюкселски език, но все пак ще те помоля да ми изпратиш линк, където тя се намира, или документите, които ще бъдат разглеждане, за да може който иска да се запознава с 200 и повече страници информация, да търси къде са подводните камъни в тях и може би все още имаме време, все още имаме време, тези, които са се колебаели, дано да сме ги убедили колко е важен този проблем, този момент, колко е важен и ключов, и да подпишем тази декларация, не само да я подпишем, да я споделим на нашите близки и да защитим семената, за да имаме възможност да имаме пазители на нашите семена и да ги отглеждаме.
Аз, въпреки всичките негативни неща, които ни заливат всекидневно от най-различни страни, но съм силно окуражена от това, което направиха българите през последната седмица, за хилядите, които подкрепиха подписката. Дори и те да не знаят за значението, за изключителната важност на семената за целия живот, интуитивно или по друг начин, но те подкрепиха старите семена, подкрепиха нашата независимост, подкрепиха и българската. Благодаря ти, Светле. Да не го знаят, но нека да го подкрепя с това, да ги убедя, че са били прави в своето решение да подкрепят подписката, защото храната е оръжие. Когато контролират храната, контролират. Направихме 1 час. Започни оттам, храната е оръжие, за да може да го изрежем. Да. Храната е оръжие и когато контролират храната, контролират обществото. Когато контролират семената, контролират живота на земята. Защото живота на земята тръгва от семената. Благодаря, че много... Това го е казала Вандана Шива, аз просто я цитирам, защото съм запомнила нейните думи. Това е невероятна индийка, която аз имах възможността да се запозная преди години. Така че има надежда и нека българите твърдо да застанат и да кажем на всички политици какво искат хората у нас. Да, важно е ние да окажем този обществен натиск. Благодаря ти за този разговор и ще очакваме от теб новини, как всъщност се развива самата ситуация и дали тази подписка и не само целият натиск, който отказва и неправителствения сектор, както вашата организация, така и всички останали в Европа, дали ще можем да променим, спрем, отложим или изменим в положителна посока този регламент, така че той да работи, както казахме, за всички. Не само за едни определени земеделци. Трудно може да се каже, че са земеделците, са корпорации. Точно така. Ти го каза вместо мен. По принцип, така Борислав често ме критикува, че съм по-мека в определени моменти. Да, това са корпорациите, които в момента се опитват да изземат и не отнемат избора за това с какво да се храним. Благодаря ти и още веднъж за този разговор и наистина ще очакваме новини от теб, как се развиват нещата. Лека вечер! Благодаря! Лека вечер!